Altkоин, от английски altcoin, съкратено от alternative coin, е термин, който се използва за всички криптовалути, които са алтернатива на биткоин. Първата криптовалута, създадена през 2009 година, е биткоин, и той остава най-популярният и най-разпространен криптоактив. Всички други криптовалути, които са разработени след него, се наричат алткоини. Основни характеристики на алткоините. 1. Алтернатива на биткоин. Те имат за цел да подобрят или разширят функционалността на биткоин. 2. Блокчейн технология. Подобно на биткоин, повечето алткоини работят на основата на блокчейн. 3. Различни цели. Някои алткоини се фокусират върху по-бързи транзакции, по-ниски такси или различни приложения като смарт договори, децентрализирано финансиране, DeFi и NFT. Видове алткоини Litecoin LTC. Един от първите алткоини, създаден с цел да предложи по-бързи транзакции и по-ниски такси от биткоин. Ethereum ETH, най-популярният алткоин. Освен като криптовалута, Ethereum предлага смарт договори и е основа за много DeFi и NFT проекти. Ripple XRP, криптовалута, насочена към улесняване на трансгранични плащания между банки. Cardano, ADA, Polkadot, DOT, Solana, Sol. Модерни платформи с висока скорост и мащабируемост, които предлагат иновации в областта на децентрализацията. Защо съществуват толкова много алткоини? Алткоините предлагат решения на различни проблеми, които биткоин не може да адресира. По-бързи и по-евтини транзакции. По-добра енергийна ефективност. Разширени функции като смарт договори и децентрализирани приложения. DApps. Алткоините предлагат възможност за по-висока възвръщаемост в сравнение с биткоин, но носят и по-голям риск. Някои от тях могат да се окажат успешни, докато други може да изчезнат с времето. Важно! Преди да инвестирате в криптовалути, направете собствено проучване, DER, и преценете риска.